В днешно време един от най-сериозните проблеми, с които се сблъсква планетата, е замърсяването с пластмаса. Пластмасовите отпадъци не само създават естетическа неблагоприятност, но и представляват сериозна заплаха за животните и екосистемите. Ето защо от доброволци за рециклиране на пластмаса са се заели с трудната задача да направят света едно по-добро място, рециклирайки ненужните отпадъци. Казваме се доброволци за рециклиране на пластмаса. Накратко ДРП. Идеята се зароди, като бяхме седнали на маса преди година и половина и просто говорихме какво може да се подобри в нашия квартал и измислихме, че реално ние можем да рециклираме, което стартира целият процес. Намираме се на улица Пировска, 66, това е в София, в медицински център Пировска, по-точно двора му, което ние можем да използваме свободно в неделя от 4 до 8 часа вечерта. В този диапазон всяка неделя се събираме, мачкаме, сортираме и правиме чували, които след това да закараме на рециклатора. С която дейност изкараме пари и парите, които изкараме, ги даряваме на капачки за бъдеще. В нашите срещи участват деца на по 10-12 години и е реално процес, в който всеки може да вземе участие. Организираме лятна академия за лидери. Това е обучението, което правим за деца, за да могат те самите да се себе организират, да рециклират. Буквално да придобият умения за обработка на материала, за тяхното транспортиране, което е логистика, както и тайм менеджмент, т.е. управление на тяхното време. Важно е да се рециклира поради една проста причина. А ако не го правиме, сме чисто и просто на загуба. Всички този материал, който отива на бунището и ние реално го използваме за да се струваме природата, може да бъде използван за да се върне обратно в нашата икономика. Както всички други доброволци, и ние имаме мисия в Time Heroes, където хората могат да ни намерят лесно и бързо. Достатъчно е да напишете доброволстване в България и ще видите всички възможности, които са там поместени. Търсете доброволци за рециклиране на пластмаса.